Hello everyone and welcome. This is day 5 of listening. Здравейте на всички, добре дошли. Това е петия ден на Заслушай се, силата на подкастинга, първия за България подкаст фестивал. Това е последния ден на събитието. Ние сме ви много признателни, че сте решили да прекарате своят неделен следобед или което и време да е във вашата страна с нас. Фестивал се организира от Асоциацията на европейските журналисти България с любезната подкрепа на Фондация Фридрих Науман и на Фондация Америка за България. До тук през изминалите 4 дни говорихме за това как да стартираме подкаст. Чухме много вдъхновяващи истории. Как да правим завладяващи аудионаративи и така нататък. Днес ще говорим обаче за пари и запазихме тази тема за последния ден. Извинявайте, въпреки че това е много важен въпрос. Двама много опитни продуценти на подкастове ще ни говорят по темата. Кейти Ли, тя е водещия на европейците, многократно награждаван подкаст. Тя ще ни разкаже как да създадем един финансово устойчив подкаст, макар да сме независими подкастъри. Каролиш Виснялска също е с нас. Той пък е създател и водещия на Нара, един от първите подкасти в Литва. Той ще ни каже как са успяли да съберат 50 000 евро през Patreon. Това е наистина впечатляващо. Много ще ми е интересно да чуя тази история и да разбера как литовците са били убедени да подкрепят аудиожурналистиката в своята страна. Няколко технически съобщения преди да преминем към самата тема. Тези от вас, които имат нужда от превод, да натиснат бутона Interpretation в дъното на Zoom менюто и да изберат оттам българския канал. А тези, които искат да напишат нещо за фестивал в социалните медии, можете да използвате хаштаговете ListenUp и Podcast Festival. Накрая ще имаме време за въпроси. Моля, използвайте Q&A раздела на уебинара, за да напишете своите въпроси. Тези, които ни гледат във Facebook и YouTube, използвайте разделите за коментари. Там също можете да зададете въпроси. И без да протакаме повече, Кейти, имаш думата. Здравейте на всички. Радвам се, че пак съм с вас. Дайте ми само една секунда, за да ви покаже екрана си. Е така, хайде да поговорим за пари. Мисля, че най-важното е човек да не се притеснява, когато трябва да говори за пари. Всички трябва да си изкарваме прехраната от някъде. Европейците беше един съвършено безплатно развиван проект доста дълго време, но така иначе парите са номер едно. Човек трябва да мисли за тях. Независимия подкастинг, за съжаление, едва ли ще ви направи милионер или милиардер. Така че ако това ви е целта, намерете си нещо друго за правене, защото няма да се получи с подкастинга. И това няма да ви мотивира. Намерете си друга причина. Може да искате да споделите със света своите идеи или имате прекалено много свободно време, но не търсете пари тук. Очевидно, съвсем наскоро така се появиха някои много широко дискутирани случаи на хора, които направиха страшно много пари с подкастинг, и много от нас си мислят, може би на мен ще ми се случи, но повечето от нас не са Джо Роган, на тях не им плащат десетки милиони долари, за да правят подкаст. Но въпреки това, в момента в подкаст индустрията има доста повече пари от преди 5 години, което е интересно развитие. Ще
Вие кажа няколко различни неща през следващите 20 минути, защото не ми се иска да си тръгвате с убеждението, убеждението, че няма какво повече да се направя, ще си умра от глад като подкастър. Възможно е да се направят пари чрез подкастинг, особено ако сте сериозни с това, с което се занимавате. Така че сега ще видим по какъв начин ние осигурихме финансова устойчивост на европейците, който си остава малко независим подкаст, но въпреки това изкарваме достатъчно пари, за да можем да продължим да го правим. Така че, като цяло, като цялостна стратегия, ще ви кажа за няколко различни начина, три начина, които използвахме, за да изкараме малко пари. Първият беше с малко реклама, не редовно, един път в седмицата. Има различни стратегии да се свържете с рекламодателите, вие да ги потърсите или да ги привлечете чрез подкаста или да намерите някакво по-дългосрочно решение за контакт с тях. Разбира се, ще поговорим и за подпомагането от страна на слушателите чрез Patreon и ще ви разкажем за това как и ние използвахме Patreon, за да наберем средства. И третия източник на финансиране за нас е субсидирането, безвъзменното субсидиране, което вече е малко по-амбициозен начин. Ще започна с рекламата. Може би ще е най-лесно, ако започна с големите момчета в тази индустрия. Може би много от вас слушат някои от големите водещи американски подкасти и вероятно сте забелязали тези малки прекъсвания за реклама, където рекламират на различни рекламодатели, на автомобили, на големи уебсайтове и така нататък. И фактически тази реклама, която се вкарва в между двете прекъсвания в подкаста, се нарича динамично включване. И има фирми, компании като Acast, вероятно може би най-известната компания, която се занимава с такива неща, с такива динамични включвания, и тези компании могат да включат такива реклами в подкаста ви. Обикновено та ви казват, няма проблем, ще ви намерим реклама за вашия подкаст. Ще вземем, естествено, някакъв процент от парите, които се генерират чрез рекламата. Това е нещо, което много често се чува в по-известните подкасти, но цялата работа е, че те работят с подкасти, които са над 10 000 сваления на епизод, т.е. търсят по-голяма аудитория, защото пък работят с по-големи рекламодатели. А те на свой ред искат рекламата им да стигне примерно до 50 000 човека през подкастите тази седмица. Така че, ако вие сте много малък независим подкаст, най-вероятно това няма да е най-добрият вариант за вас. Но това не означава, че изобщо не можете да използвате реклама. Разбира се, сами можете да си намерите рекламодатели, ако имате аудитория, която, примерно, се интересува от някакви специализирани области. Примерно, може да си кажете, имам такава аудитория, е тя може само да няколко хиляди слушатели или няколко стотин, но в зависимост от това какво е съдържанието на подкаста и каква е аудиторията, може пък да се появи някой, който да иска да рекламира моят подкаст. Да намерите рекламодатели абсолютно независимо е нещо напълно възможно. Можете съответно да потърсите институции, също така организации, чието аудитории се припокриват с вашата. Просто трябва обаче да работите активно с аудиторията си. Мнозина от вас вероятно знаят, че могат да използвате аналитика от платформата, която ви хоства. Европейците примерно се хоства от Anchor и там
ни дават аналитични данни за това къде ни се намира аудиторията, данни от Spotify за разбивката по пол, по възрастова група. И това е много важно, за да видите кой всъщност слуша вашия подкаст и да отидете при рекламодателите и да кажете, имаме еди колко си хиляди слушатели на седмица, от тях този процент, примерно, са под 35 годишни. Или, примерно, 50% от тях са в Германия. Няма значение, статистиката винаги може да използвате, за да си изградите представа каква точно ви е аудиторията, за да можете да отидете при съответната компания или институция и да потърсите някакво съвпадане на интереси. Не си спомням даже кога го казах, тази седмица беше на фестивал, говорих за проучванията. Може да използвате проучване, за да допълните аналитичните данни, за да сте още по-наясно кой слуша вашия подкаст. Аналитичната информация може да е много интересна, но така или иначе има лимит на данните за това кой слуша. Освен това, ние използваме Spotify, така че данните са си техните. И аз имам едно подозрение, примерно, че хората, които слушат през Spotify, са малко по-млади от средната възраст на аудиторията. За европейците направихме проучване сред слушателите, просто ги помолихме да ни кажат с няколко думи нещо за себе си и така се получи много по-ценна и много по-интересна информация. Ако имате установени слушатели, потенциално е възможно самите рекламодатели да дойдат при вас. Точно така стана с европейците. Ние страшно се бяхме изморили да търсим рекламодатели през последните 3 години, заедно с моя съводещ. Ние просто бяхме тотално изтощени от правенето на подкаста всяка седмица, допълнително към основната ни работа. Опитвахме се да бъдем страшно активни в търсенето на рекламодатели, но най-странното е, че в крайна сметка най-добри се оказаха рекламодателите, които сами дойдоха при нас. Слушах примерно един подкаст за писатели и неотдавна имаше интервюта с известни романисти, сценаристи и така нататък. И в един момент при тях идва при този подкаст за писатели, за автори, идва един, се обръщат от друг подкаст, който пък прави, организира срещи за хора, които обичат да четат книги и всъщност пожелав да рекламират при тях. Така че това е един такъв случай. Рекламата в европейците не е чак толкова много, но както вече казах, направихме класическото нещо, опитахме се да си изградим представа коя е нашата аудитория, плюс дати от хостинг платформата и Spotify и го съчетахме с проучването, което направихме през февруари. Използвахме Iterate, който е един безплатен уебсайт. Много е добър, много е лесен за работа. Можете да виждате скриншотове там. И това беше много полезно, за да можем да получим по-качествени данни, да допълним данните си и да разберем какво се интересува от нашите слушатели. Примерно, питахме ги какви са техните интереси и те потвърдиха нашите подозрения, така да се каже, защото мнозина казаха, ми интересуваме климата, аз бих искал да съм по-екологичен в бита си и така нататък. Тоест, това са такива етични продукти, примерно екологично съобразени дрехи или други подобни зелени продукти и решихме, че това може да импонира на нашата аудитория. Установихме, че те са предимно млади, под 34-35 годишна възраст, идват от цяла Европа с висока степен на образование. И друго нещо, което
много ни изненада, беше, че около една трета от тях са американци и предполагам това се дължи на факта, че Америка има огромна англоезична, англофонна аудитория за подкастинг, а пък в крайна сметка подкастинг революцията дойде от тях, така че изненадата беше, че има доста американци, които слушат нашето шоу и като ги попитахме защо го правят, те казаха, различни причини, примерно защото в Америка и в американските новинарски медии не говорят, Бог знае колко за Европа, основно се занимават с вътрешни новини и това е шанс да следят развитията от другата страна на Атлантика. Друго интересно обаче е, че много американци имат примерно полски дядо, италианска баба и се опитват, така да се каже, да задържат контакта с Европа, с европейското наследство. Така че ние се опитахме да си намерим рекомодатели, които пасват на тази аудитория. Ще ви дам няколко примера за фирми, които се обърнаха към нас. В самото начало на шоуто пуснахме поредица от реклами на американска транспортна компания за превози на пратки, която пък работи с американци, живещи в Европа. Имахме и малка кампания с Live Europe, които са компания, която държи най-различни концертни сцени, места за провеждане на концерти в цяла Европа и се занимава с млади хора, които обичат да излизат, да слушат музика и така нататък, не по време на пандемия, разбира се, така че и те много ни паснаха и общо взето нещата се развиха доста добре. Искам да ви дам един пример за реклама, която пускаме в европейците. Има, примерно, реклами, които са по-големи, които бихте могли да включите в подкаста. Единия вариант е някой друг да чете рекламата. Тя се продуцира предварително. Правихме нещо такова неотдавна. Има един нов подкаст за един европейски фестивал на изкуствата. И там се обърнаха към нас и ни казаха, направихме си трейлър, може ли да ви срещу заплащане вие да го пуснете във вашия подкаст. Направихме го. Другия така съществен вариант като подкаст реклама е може да е реклама, която се прочита от водещия. Обикновено, когато вие четете рекламата, това струва малко повече на рекламодателя. И ако наистина, ако накарате водещия да чете вашата реклама, това е вече личен ангажимент. В този фестивал, за който ви казах, просто има доверие между аудиторията и водещия на подкаста. Ако, примерно, водещия ви каже, купете си тия матраци, много са хубави, много е вероятно някой да се вслуша в това. Естествено, едва ли ще искате да рекламирате някакъв пълен буклук. Но ако е продукт, който приемате или събитие, което приемате, мисля, че това е доста добър вариант. Сега искам да ви пусна една реклама, която пуснахме, мисля, че по-миналата седмица тя беше за едно събитие, наречено Европа говори. Това е всъщност най-голяма онлайн дискусия, която се организира от Дицайт, ежедневника германския, и събира най-различни хора от цяла Европа, им дава възможност да водят разговори в реално време и можете просто да се запознаете с някой нов човек от друго място в Европа и да говорите по най-различни теми. Ние много харесахме този проект. Мислим, че е много добър и затова се зарадвахме, че можем да ги рекламираме. Нямахме никакъв етичен конфликт с това и решихме, че е хубав проект и заслужава така да му дадем повече възможност да се прочуе и да го рекламираме. Така че сега ще ви пусна рекламата. Много е кратка. Тази седмичния подкаст се финансира от Europe Talks,
така че Доминик ще ни разкаже за него. Europtalks е наистина много хубава инициатива. Там ви намират човек, който има различни от вашите мнения, живее в различна страна. Чувате се и започвате да си говорите за каквото искате. Политика, климатични промени и така нататък. Миналата седмица аз разговарях с една жена от Белгия и си поприказахме страхотно. Да, ние общо взето се бяхме съгласни по всички теми, но това също е приятно. Да, предполагам, че тя била много... тъй като си много интелигентен, си успял да убедиш във всички свои мнения. Така че потърсете Europtalks, за да... за да можете да говорите с различни европейци от различни страни, можете да попаднете и на нас. Това да е възможност различни хора от континента да водят интересни разговори. Това е, чухте, че това са фактически нормалните ни гласове, може би с малко променена интонация. Аз отново искам да кажа, ако вие ще четете рекламата в подкаста, нека да е нещо за нещо, в което вярвате или за продукт, който сте изпробвали и действително харесвате, а не просто някакъв случайен матрак от интернет. Също така може да искате да помислите за форматите на рекламата или примерно къде да я поставите. Ако имате примерно редовни интервюта, може да кажете примерно интервютата се финансират от еди кой си спонсор или примерно можете да използвате друг вариант, който пък изисква компромис между редакционните решения и парите, но това също е вариант. Мисля, че ще трябва да ускоря малко темпото. Малко още нещо да ви кажа по отношение на цената за вашите реклами. Мисля, че CPM, концепцията, т.е. цена на миля или цена на количество, в случая ще бъде цената на рекламата за 1000 пускания. Средните стойности, виждате, са $18 за 30 секунда на реклама, 25 за 60 секунда. И мисля, че нещо, което не бива да забравяте, особено ако сте малки и независими, ако имате нишова аудитория, можете да вземете повече пари, защото тези слушатели е много вероятно да си купят продукта. Ако, примерно, сте риболовен подкаст и аудиторията ви са рибари и риболовци, много вероятно те да се повлияят от тази реклама, така че можете да сложите една по-висока цена. Много бързо искам да спомена Podcorn. Podcorn е един нов уебсайт. Там много е интересен. Можете да го погледнете. Това е уебсайт, който свързва рекламодатели с подкастери. Там има един голям списък с компании и всяка казва, искам да рекламирам в подкаст, който примерно, чиято аудитория са предимно млади жени и американки. И съответно, вие може да се обърнете към тези компании и да се свържете с тях, да кажете, аз имам такъв подкаст, правим това и това, бихте ли искали да рекламирате при нас? И разбира се, Podcorn ще ви вземе някакъв процент от приходите, получени по този начин. Кароли ще говори малко повече за подкрепата от страна на слушателите. Ние всички използваме обаче Patreon. Това е най-големия уебсайт за такава подкрепа. Там можете, примерно, да съберете микродарения, че и макро, ако хората са щедри. И това са вашите слушатели. Те помагат на вашето шоу да продължи да се прави. Patreon не е единственият вариант. Има и други варианти. Това са Steady. Те са базирани в Берлин. Мисля, че до неотдавна та фактически ви даваха малко по-висок процент като създател на подкастера, отколкото Patreon. И Кофи е третия за съвсем микро дарения. Ние в европейците, мисля, че някъде около 2 години или колко или малко по-рано работихме по този начин, след което обаче
някак си се отказахме, защото така мазохистично си казахме, че не искаме това да го правим абсолютно безвъзмездно. Но това не беше правилно, защото хората са щедри, те наистина искат да ви помогнат и ако го направите, ще се изненадате колко много хора ще искат да ви помогнат да продължите да правите проекта си. По отношение на наградите за тези, които ви поддържат, това е стандартна практика в Patreon. Примерно могат да кажат да получават всеки епизод един ден предварително чрез Patreon. Това е общо взето много често използван бонус или могат примерно да получават епизоди без реклама. Ние имаме такива варианти на нашите епизоди в европейците. Могат да получават дребни послания, лични съобщения. Тези лични съобщения, между другото, са много популярни. Прино хората ни дават, да кажем, $5 или 5 евро на месец и ние след чето им изпращаме лични гласови съобщения и те много се радват, защото с едно любимия подкаст говори лично на тях. Нещо, на което искам да наблегна, че повечето хора ви подкрепят, защото са добри, мили, готини хора, не защото искат да получат нещо в замяна. Но има и такива, които не са от тази група. Също така, ако искате да предлагате бонус съдържание, имайте предвид, че това отнема много време. Имам приятел, който е съводещ на ирландски паспорти. Това е един ирландски паспорт. Те работят по този начин, но това наистина отнема страшно много време. Третия вид финансиране, което използваме в европейците, това е финансиране чрез субсидия, а също така и награди, които сме печелили. Това е много полезен източник. Казах ви, че започнахме изцяло безвъзмездно, работихме така в продължение на повече от година. Тогава не съществуваше Patreon, нямахме реклама. Изобщо това беше, така се каже, продукт на любовта ни към работата. До момента, в който спечелихме една невероятна награда, виждате как изглеждам тук на тази награда, защото току-що сме спечели 25 000 евро. Тези пари бяха изключително важни за нас. Позволиха ни да си плащаме някакво дребно възнаграждение през следващата година. Това, между другото, не е награда за подкаста, е награда за проекти, които образоват европейците. Ние правим такива проекти. Много хора харесват начина, по който ние ги образоваме, без те самите да знаят, че ги образоваме за Европа. И това беше много важен източник на пари. Така че ви съветвам да търсите награди за журналистика или награди, свързани с подкастинга, награди на вашата общност и изобщо всякакви други, където може да се класирате. Субсидирането също ни помогна много. Миналата година получихме европейски грант от Европейската културна фундация в размер на 18,5 хиляди евро. И той ни позволява да правим по-наративни епизоди, ако сте ни слушали. Ние обикновено говорим там през цялото време. Нямаме такива сериозно развити наративи, просто защото те изискват много време и средства. Сега вече можем да си ги позволим. Ето, това са някои от нашите епизоди, мини-сериали, които сме правили. И нямаше да можем да ги направим без тази субсидия на Европейската културна фондация. Къде да търсите такива грантове, ми зависи от вида на подкаста и къде се намирате. Като цяло препоръчвам да погледнете грантове за журналистика, където можете да кандидатствате. Има такива организации, като Европейския център за журналистика, Международния женски медиен фонд. Има също така и културни проекти, които дават такива. Има организации, които дават грантове за културни проекти, като Европейската културна фондация и най-различни национални културни институции и фондации, които също могат да ви, да ви помогнат. Така че, ако смятате, че вашия подкаст може да мине за културен проект, действайте. Също така,
Ви препоръчвам като източник на информация да използвате различни седмични бюлетини от организации, примерно като фондацията Робърт Бош. Там обикновено има раздели, примерно глобална Европа, Африка и така нататък. И в раздела Европа е много, има много интересна информация, плюс възможности за грантове. Хострайтер е друг подобен източник на информация. Там е специално за конкурси и грантове. И също така изобщо препоръчвам всички бюлетини, които идват от организации, които раздават грантове и субсидии. Както казах, Робърт Бош, Европейска културна фондация, те имат пари, които могат да ви дадат. Така че проверете тези източници. Това е за мен. Съжалявам, времето мина страшно бързо и сега ще прехвърля микрофона на Каролис. I hope you can hear me. Thank you so much, Katie. Надявам се, че ме чувате. Благодаря, Кейти. Научих много за твоя подкаст. Слушах даже някои от епизодите на The European с европейците. Виждам колко са интересни темите, колко са информативно е предаването. От друга страна, колко приятно, спокойно общуването между теб и Доминик. Определено ще препоръчам този подкаст. Благодаря на всички за тази възможност сега да се концентрирам върху единствено платформата Patreon. Надявам се, че вече виждате презентацията ми. Май няма да мога да пусна цял екран, но и така мисля, че виждате. Работеше преди. Но обаче слайда не се сменя. Няма проблем. И така, защо избрахме Patreon? Patreon е едно от първите места, платформи, където хората, които правят подкасти, се отиват. Много е популярно, хората са наясно, знаят как да ползват платформата и определено работи, поне в нашия случай, със сигурност. Но има неща, които трябва да си наясно и разбира се, така извлякохме някои поуки от нашия опит. Използваме го вече от 3 години Patreon, така че ще споделя с вас нашите поуки. Ние сме група от журналисти, фотографи на свободна практика, които решихме да работим заедно в Литва. Името ни, което обединява всички, е Нара. Ето това е екипа. Така изглеждаме, да кажем, сутрин. В момента какво правим? Правим един седмичен подкаст върху социални и културни проблеми на Литва и света. От септември вече имаме и уебсайт, където качваме видеоистории, фотоистории също така. Т.е. разширяваме се, но основното центъра на нашата работа от години са подкастите. Имаме около 600 патрони, които някъде около 3000 долара месечно ни плащат. Вече сме събрали общо 55 000 евро от 990 слушатели. Това е от септември 2017 година. Сега въпросът е това, много ли е? Ами бих казал, не е достатъчно, за да бъдем устойчива организация. Това е някъде около 50 евро дневно, откакто работим с Patreon.
Малко се объркваме, защото има долар и евро. Първоначално работехме с долари, когато учредихме фирмата. И беше трудно, нали, после да прехвърлим. Няма значение, има малко различие в статистиката. Но не, отговорът не е достатъчно, за да бъдем устойчива организация. Но е достатъчно, за да ни покаже, че се променят възгледите, отношението на хората. Фактически, някак си имаше през последните, едва ли не предходни 20 на години, че едва ли не журналистиката е безплатна, нали, всичко идва до теб без проблем по интернет, обаче идеята, че трябва да плащаш на журналиста, за да си свърши работа, беше подпомогната с появата на Patreon, и то в държавите, в които нямаше това усещане. Каква е глобалната статистика? Ако се загледате, да видите кой получава пари от Patreon. Така някакси глобално. Има хора, които получават много пари чрез Patreon. Ето вижте тук тази класация. Виждате 6 от 10-те водещи, тези, които печелят най-много, фактически правят подкасти. Някои са много добре известни, като Чап от Rap House. Чап от Rap, ето виждате, основно политика обсъжда. Месечно получава 165 000 месечно, над 165 000. Основно са англоязични подкасти, те имат огромна аудитория. Когато на собствения си език правиш подкаста, има разлика, защото знаете колко хора по света говорят английски. Така че Patreon може да работи за теб, ако си европейски продуцент, ако работиш на някои от европейските езици. Има начини да накараме Patreon да работи за нас, но трябва да вникнем в някои неща. Ами първо, отнема време. Примерно, ние, за да получим първите $1000 от нашата работа, ни отне 9 месеца, а две години ни трябваше да работим. А вече бяхме произвели повече от 100 епизода, т.е. трябва постоянно да се работи, много усилия да се влагат, тогава ще се увеличат и приходите чрез Patreon, но не идва лесно. Patreon обаче не е само и не става дума само за пари. Това, което аз научих, че тук не става дума за финансова сделка. Да, хората дават пари. Така се случва и в капиталистическата система, както казваме, необходими са ти пари, за да работиш, но когато хората искат да ти станат патрон, те искат и да ти помогнат и в други отношения. Ето едно от лицата, които сме интервюирали, той е учен, работи в областта на вирусите. По време на пандемията с Ебола, той беше в университета в Сиатъл по това време и работеше по въпроса как функционира Ебола, как да бъде спрян вируса. Но ние не знаехме за него. Чак
когато един от патроните ни, който също е учен и живее в Щатите, и прочете, беше прочел статия от този човек, от Gittes, ни каза, ами може би ще е добре да го интервюирате в някои от подкастите. И така, ние се свързахме с Gittes, когато виждате на снимката. И между другото, той се прибра междувременно в Литва, продължи работата си, даже искаше винаги, много пъти е искал да се върне, но това му даде възможност. Много хора научиха за него и с пандемията COVID ние направихме още един епизод с него, поканихме и още един участник, също наш патрон и учен. И сега така познаваме ги, защото бяха наши патрони, вече са хора, които правим интервюта. Просто всичко се свързва взаимно по този начин, т.е. не става дума само единствено за парите. Следващото важно нещо, че патроните не се намират непременно само във вашата страна. В нашия случай само 70% от патроните са в Литва, има в Обединеното кралство, САЩ, Германия, Норвегия, Швеция и така нататък. И те даже често имат по-голямо желание да дадат средства, защото какво са 5 евро за един германец? Много по-малко, отколкото, примерно, за един литовец. Ето това е един епизод, който правихме с наши слушатели. Един я беше в Миенмар, един в Нова Зеландия. Така че понякога просто интервюираме наши слушатели. Така, фактически, чрез Patreon се свързва с много интересни хора, които дори не си знаел, че ги има. Примерно, един ден установихме, че имаме нов патрон, тази организация Meet Blossomwood Foundation, която всеки месец ни дава $100. Ние решихме да разберем кои са те. Някакси ни се стори подозрително всичко това. Пуснахме ги в Google и ето това е една статия в Washington Post, оказа се организация, която е създадена от двама литовци в Щатите, които работят в областта на бедствия, причинени от измененията в климата. И те, примерно, решават, че ще ни дават толкова пари месечно, макар и никога директно да не са се свързвали с нас. Даже се опитвахме да установим тази връзка. Просто те ни казаха, харесваме това, което правите и решихме да ви подпомогнем. Четвъртията полука има някои ограничения. Примерно, Patreon работи най-добре с по-младите слушатели и то англоговорящи най-вече. Примерно, моите родители, ако искат да финансират или поколението им, в Patreon това е трудно. Още нещо, което е важно да разберете, че не всички пари, които постъпват, не получавате цялата сума от това, което вашите слушатели дават. Има, нали, данък, има нещо, което става в Patreon. Примерно, ето тук ви давам една разбивка, ако примерно поне няколко хиляди долара, нали, когато правим общите сметки, установяваме, че не стига до нас. Още нещо, което е важно, е, че Patreon не е единственият начин за оказване на подкрепа. Трябва да обясните това на слушателите.
Възможно е чрез банков превод, чрез дарение, чрез реклама, партньорство и спонсорство. Тоест има множество възможности. Да, Patreon е отлична възможност, но не и не би трябвало да бъде единствената. След това много важно е да знаете, че управлението на Patreon си е работа сама по себе си. Кейти даже също спомена, много е важно да ангажираш слушателите, да бъдеш с тях, но това отнема време. И трябва да го знаеш от самото начало. Това е управление на взаимоотношенията. Примерно в момента имаме 110 души, чието плащания са били отказани. Има различни причини защо. Може да е било, защото картата им е с изтекал срок. Човекът трябва да си смени картата, за да продължи да прави вноските. Обаче вноските, но факт е, че ти трябва или някой трябва да се свържи с всеки един от тези хора. И някой трябва да го прави понякога. Аз съм го правил, така директно общувам. Може да общуваш с хората, дори да разбера причините, мотивите да ни подкрепят, но всичко това отнема време. Тоест не е просто ей така парите падат от небето и влизат в сметката ти. Освен това, трябва да проявиш грижа към слушателите. Изпращаме им картички, снимки от процеса на работата. Понякога организираме събития на живо, също, където се срещаме с слушатели, провеждаме групови разговори, после правим запис, междувременно правим запис за нашите подкасти. Примерно, тук темата беше какво е да си мигрант в Вилнюс. Имаме и група във Фейсбук. Ще се забързам малко. Какво Patreon ти дава възможност да бъдеш независим? Ако се случи така, че загубиш патрони в някакъв момент, ето тук съм отбелязал такъв момент, някой друг може да се включи нови хора да се появят. Когато имаш голяма база, реално ставаш независим от отделния патрон, от отделната единица. Никой сам по себе си няма достатъчно финансова сила, за да ти каже какво да правиш и как да го правиш. Деветото нещо, което съм отбелязал, тук това са поуките, уроците, които научихме, е промяна на културата до известен, до известна степен да стане по-устойчив Patreon. Примерно, тук имаме човек, който ни подкрепя подкрепя и други от създателите. Даже понякога става едва ли не модерно да подкрепяш. Защото вече не е модерно, не е така интересно, не е нелегално да сваляш неща. Сега, напротив, смята, че е умно, че е модерно да плащаш. И фактически по този начин те разбират, че инвестират в творците. И тази промяна в културата много ми допада. Сега, също така е възможно нищо да не правиш.
Защото ако основната работа я вършиш наистина добре, ако подкаст правиш хубав всяка седмица, както и Кейти каза, както са на The Europeans епизодите, може би това ще ти бъде достатъчно. Може би всички тези допълнителни усилия няма да са необходими. Не забрави, че трябва да си вършиш много добре основната работа, защото Patreon сам по себе си, както казах, също ти отнема време. Благодаря ви много за вниманието. Това беше, което исках да споделя. Готов съм да отговоря на въпроси. Благодаря и на Кейти и на Каролис. Като създатели на подкаст, вие споделихте с нашите създатели изключително полезни препоръки, дадохте им насоки как да финансират своята работа и ако сега почват или защото искат да растат. Сега ще се обърна към аудиторията, искам да ги окуража да качат въпроси, а пък аз междувременно ще ви попитам. Каролис, ти спомена тази промяна в културата, благодарение на която хората вече финансират журналисти. Кейти, и ти самата каза за изненадата, че хората са готови вече да плащат. Това означава ли, че когато продукта е добър и интересен, хората определено имат желание да го подкрепят? Да, гледахме си, се чудехме кой да отговори. О, определено, точно така, точно това е. Примерно, аз през младостта си прекарах цялата си младост в онази област на интернет, където очаквахме всичко да е безплатно, защото има прекалено и имаше много безплатни неща. Обаче, абсолютно се промени отношението към плащането за съдържание, особено когато се появиха Spotify и други. Хората започнаха да разбират, а и Каролис го каза, то вече едва ли не е модерно и всеки обича да каже, ами аз подкрепям този или онзи. Просто ставаш някакси по-готин, по-интересен, когато подкрепиш конкретни проекти. Да, само ще добавя, особено за младите хора, поне в Литва, те са много по-наясно как функционира икономиката. Те само, че те разбират, че не само дават пари, но че тези пари фактически ще ни дадат повече възможност да работим повече. Хората вече не се притесняват така да говорят за пари. Даже ние правим такива дискусии, защото като си мълчим, какво постигаме? Не, фактите са такива. Трябва да се говори за пари. Примерно по отношение на гласуването, голямата тема за гласуването, примерно в Литва хората мислеха, ама за какво да гласувам, нищо няма да се промени, обаче вече не е така. По същия начин се промени и отношението към журналистиката и финансовата подкрепа за журналистите. Хората разбират, че така трябва да се постъпва, да гласуваш, ако си отговорен гражданин и да подкрепя журналистите. Много се радвам да чуя такива отговори. Съгласна съм, че всичко това е част от отговорното граждане, да бъдеш отговорен гражданин. Парите, които получавате чрез Patreon, може да ги похарчите по начин, по ваш избор или как? Да. Да, определено, както и наградата, определено, може да си купиш прекрасна нова кола, само ще добавя.
На нас ни е трудно фактически да си изтегляме, да си взимаме парите от Patreon. Оставяме ги там. Може би Каролис има друг опит. Доминик направо с часове се опитва да ги изтегли и се оказва трудно. Затова определено, обикновено ги оставяме там. Но факт е, парите, които набираш, разбира се, трябва да се провери дали има изискване за плащане на данъци, но иначе ги харчиш по начин, по който избереш. Точно така е. Това е и хубавото в Patreon, защото ако кандидатстваш за някакъв финансиране, трябва ти да отделиш много време да правиш отчет, какво си направил с финансирането. Често голяма бумащина е това. Докато в Patreon хората директно ти дават пари, за да правиш това, което искаш. Започнеш ли, можеш примерно 2 години да го правиш, докато като станеш член, докато примерно изтече картата ти. Ако престана да ти плащат след това, или по-точно те трябва да канцелират плащането, за да спрат да ти плащат. За един друг подкаст, за който съм работила, те попаднаха в положение, при което много хора се записаха да ги подкрепят за няколко месеца, след което изведнъж се отказаха. Има и други случаи. Обичам подкаста, но нямам толкова пари. Мога да заделя по 30 евро, долара за 4 месеца, след което ще престана да плащам. Има и такива случаи. И пак ние се радваме, но има много различни причини хората и да те подкрепят, но и да спрат да правят плащанията. Има хора, които плащат по 2 евро, но безкрайно, както се вика. В Литва много хора вече имат страници Patreon, те ни подкрепят от много време и казват: много добре се справяте вие и аз сега ще подкрепя някой друг, защото също ми харесва. Едва ли не ни се извиняват за това. Има други, които ни пишат, че не могат да ни подкрепят повече, защото примерно са станали безработни или нещо така. Но обикновено хората са много щедри. След всичко това, може би едно от заключението е, че няма така този сребърен куршум, както го наричаме, няма такова решение, което да приляга към всякакви ситуации. Просто трябва да се търсят възможностите, да се проследява. Кое е най-голямото предизвикателство и за двама ви, във всички тези опити да изградите тези разнообразни платформи? За мен психологическо някак си се срамувахме, че трябва да искаме пари, си казвахме, абе трябва безплатно да го правим. Не знам защо се чувствахме така. Вече не е така. Сега ще казвахме си, сега ще започнем през Patreon, искаме да ни финансирате, като преди това толкова много часове сме отделили за безплатен труд. Когато първоначално започнахме с Patreon, ние го споменавахме само в края на всеки епизод, обаче се оказваше, че много хора прекъсват да слушат, не са слушали до края епизода поради хиляди причини и въобще не бяха чули това съобщение.
Затова е една препоръка към всички вас е споменавайте Patreon много по така в началото на епизода или поне 15 минути преди да свърши, защото това има значение. Когато ние променихме момента, в който го пускахме, определено видяхме ръст на приходите през Patreon. На много по-ранен етап го съобщаваме и това работи. Аз се засмях, защото и ние така постъпихме. Първото ни съобщение за Patreon в началото, т.е. те бяха точно в края на всеки епизод и общо взето хората, като разберат, че е края, престават да слушат и също не го бяха чули. Определено психологическия фактор е важен. Аз съм работил за Държавното радио в Литва преди това и много от журналистите са работили нещо подобно, те са получавали заплата за това, но като започнахме да правим подкаста, някак си идеята от самото начало беше, абе това хоби ли е или истинска работа? Тоест, трябва да промениш нагласата си, мисленето си, това отне известно време. Но се радвам, че правим хубави подкасти и това вече не е хоби. Само. За всички вас, които ни слушахте, които започвате ваши подкасти, не се срамувайте, бъдете, действайте като предприемач, създавайте качествено съдържание и ще получавате заплащане. Не забравяйте, че мъничките неща имат значение. Не забравяйте да рекламирате Patreon не в края на епизодите, а в началото. Общо взето с това приключваме тази сесия. Кароли и Кейти, сърдечно благодаря за вашето участие. Тези презентации бяха изключително полезни. Ние, разбира се, може да не говорим много за пари, основно за качеството на подкастите, но парите също има значение, не бива да го забравяме. По този начин приключваме публичните сесии на нашия фестивал, всичко, което беше предвидено на английски. Най-сърдечно искам да благодаря на всички оратори, на модераторите, които приеха да бъдат част от този фестивал. Беше невероятно преживяване да бъдем с вас, да ви чуем, да чуем вашите препоръки и предложения. Разбира се, липсва ни това, че не можем да се видим лично, да споделим идеите си лично, но за момента това е най-добрата възможност. Надявам се, че и за аудиторията беше полезно, интересно, че се вдъхновиха от това, което чуха. За българската аудитория ще продължим в 6:10, където ще говорим на български с български подкастери. Освен това, искам да благодаря и на нашите преводачи, Мария Васимова и Елена Алексиева. Благодаря, че бяхте с нас през тези 5 дни и помагахте на българската аудитория, която имаше нужда от превод. Също така искам да благодаря на Стефан Илиев и на целия екип, който предостави техническа подкрепа, както и на фондация Фридрих Науман и фондация Америка за България. Благодаря за подкрепата на нашите усилия да организираме подобни събития, както и това събитие. Накрая, но не по важност, искам да благодаря на всички членове на Асоциацията на европейските журналисти в България. Виждате мен, където и да сте, но зад камерата, зад мен стоят още много хора, благодарение на които този фестивал стана възможен. Благодаря на всички, които писаха имейли, отговаряха на имейли, какво ли още не. И благодаря за творческата им подкрепа и творческите им идеи. Благодаря ви
най-сърдечно благодаря на всички присъстващи и благодаря